Здравейте, казвам се Александър Нанов, производител на биомалини съм. Занимавам се от 7 години с това начинание. Насажденията и двете са около 45 декара. Биосертифицирани вече от 3 години. Цялата инвестиция е собствена. Бях в чужбина. Това ми беше идеята, която да изляза в чужбина, за да мога да спести някакви пари, за да направя нещо свое. Предизвикателствата пред младите фермери в България за момента са страшно много, свързани с документация, която затруднява извършването на процесите при един фермер. За да бъде успешен на младият фермер, може би трябва да намалим част от бюрокращината, за да бъде един по-лесен старт и по-успешен. Биопроизводството като цяло спомага за опазването на пчелите и за развитието като цяло на природата. Определено съм щастлив, че съм биоземеделец и най-вече, че това нещо го практикувам в собствената си страна и давам пример за останалите. Към всички, които желаят да се занимават с биоземеделие, мога да ви кажа напред, не се отказвайте, това е бъдещето. Аз не съжалявам и определено мисля, че и вие няма да съжалявате.